Здравейте, приятели! Средата на месец май сме. Виждаме джанките. Почнаха да порастват. Ето. Сега ще си набера. И ще ви покажа каква рецепта ще приготвя с зелени джанки. Вече съм в моята кухня с зелените джанки, които набрах. Ще приготвя един таратор с кисели джанки. Рецепта, която видях в моята книга Българска кухня и която сега ще приготвя за първи път. Според рецептата първо трябва да свариме за 3-4 минути зелените джанки. Това количество, което съм набрал, мисля, че е в повече, така че няма да ги слагам всички. Ето тези мисля, че са достатъчно. Така, както казах, вариме ги 3-4 минути и след това продължаваме. Ето, джанките вече са сварени за 2-3 минути. Сега трябва да ги почиста от постилките. Навън, скъпи приятели, бушува ужасна буря. Май месец е така. То преди малко грееше слънце, изведнъж се изви буря, дори и градушка хвърли. Така че сега ми дойде идея, ще се казва тази рецепта майски таратор с зелени джанки. Така, готови сме с обелването на джанките. Идва ред и на краставичките. Тук имам една голяма краставица, която съм разрязал на две. Ще нарежа ето по този начин. Ето, че с нарязването на краставицата сме готови. Тук имам пресен чесън, от който смятам да използвам само зелената част.
Към... И също така ще прибавим и копър. Следва сол. Сол на вкус. И малко олио. Накрая две кофички кисело мляко. Сега, скъпи приятели, ще оставя таратора да престои за около 1 час в хладилника и след това ще сме готови да го опитаме. Това беше моето предложение към вас. Майски таратор с зелени джанки. Интересна комбинация. На мен определено ми хареса. Може и вие да опитате и да си приготвите този таратор. Надявам се и мисля, че също и на вас ще хареса. До нови срещи!